Незаменими хора няма. А да стане малко егоист, да мисли предимно за себе си, защото ако иска хората около него да са добре, на първо място той трябва да е добре. Най-популярният е стреса в работната среда. Възниква тогава, когато има дисбаланс между работа и личен живот. Пациентите, които са подложени на стрес, стават напрегнати, чувстват се неудовлетворени, започват да имат проблеми с съня, страдат от едно хронично недоспиване. Нарушава се тяхната концентрация, пада имунната система. Някои хора стават агресивни, други посягат към различни зависимости, алкохол, наркотични вещества. Когато дойде пациент във вашия кабинет с подобен проблем, вие какво го съветвате? На първо място да промени начина си на живот, да забави темпото, да осмисли ценностната си система, да приоритизира наистина важните неща. Медикаменти също могат да бъдат предписани. Подходът е винаги индивидуален. Но аз правя една комбинация с шуслерови соли като за начало. Започвам с петица, седмица и двойка. Шуслерова сол номер 5 е основната сол на нервната система и психиката. Затова винаги започвам с нея. Отделно шуслерова сол номер 5 енергизира. Благодарение на солта се повишават нивата на лецитин. Той пък е важен за нервната система и паметта. Двойката и седмицата подпомагат заспиването и помагат при хора, които имат нарушения в съня. А при хора, подложени на стрес, един от най-честите и първи симптоми е именно безсънието. Другото нещо, което съветвам пациентите е да правят по-чести разходки, особено сред природата. При първа възможност да излизат извън големия град, да се срещат с приятели, да открият своето хоби. Много помага медитация, музикотерапия и въобще такива неща, които могат да заредят човека приятно.